Ще се върнем 8 месеца назад. Първата ми реакция беше, когато влязах в 9 месеца, малко се шокирахме всички. Секцио или естествено, режат те. И за тях е най-добре. Толкова съм свикнала с тях, че те са просто едно цяло с мен, не ми пречат, че са там. Доста си хапвах. Снабяването беше дълго, но нямаше никакъв резултат от това. Не съм доволна от тоновете на бебето. Става въпрос за държавната болница, доста сгреших. Аз нямах нито една контракция. Здравейте, аз съм Стефи и благодаря ви, че отново избрахте моя видео. Днес ще се върнем 8 месеца назад, за да ви разкажа как премина моето раждане и моята бременност. Мислях да направя такъв клип още когато бебка беше на 2 месеца, обаче докато се наканя и ей така си минаха 7 месеца, почти 8. Първите 3 месеца си спомням, че постоянно ми се гадеше всеки ден до обяд и бях като един ленивец, постоянно исках да спя и да лежа. Но това си е съвсем нормално за почти всяка една бременна жена, не е нещо вау. Бременността си ми премина много добре, бих казала, и безпроблемно. Ако трябва да бъда честна, хормоните си ми бяха ударили много стабилно. Но мисля, че все пак всичко и в главата на човек. И доста пъпки ми се появиха. Всяка сутрин се събуждах и аз имах на лицето си по една нова пъпка. Тялото ми и то започна да се променя доста. Аз през моята време скачих доста килограми, бих казала. 27. Това вече не го броят като здравословно. Доста си хапвах, слава на Бога. Нямах такива проблеми, каквито съм виждала някои мами да имат. Да им се пълнят краката, нали, с вода, да им се подуват. Тялото ми естествено се промени даже доста. По принцип винаги съм имала проблеми с килограмите. През 2018 се бяхме хванали с моят приятел да спазваме диета. И тогава свалихме, той свали 45, аз свалих 20 кг. Може да направя такова видео на тази тема, не знам, ще видя. Аз съм човек, който яде и му се лепи всяко нещо. И да, исках само да кажа и за стриите, защото аз се мажех от третия месец. Бях започнала да се мажа 3-4 месец, като бях бременна, с кокосово масло. Мажих се с него до като малката не направи 3 месеца. Много е важно мазането и след бременност. Някои хора го пренебрегват. Аз от малка имам стрии, така че после снимката, която ще прикача, на която съм бременна в 41-а седмица и няколко дни след раждането, ще забележите, че имам доста стрии, но тези стрии са ми от доста години. Бях много малка, когато ми се появиха. Толкова съм свикнала с тях, че те са просто едно цяло с мен, не ми пречат, че са там. В 8 месеца отивам при моята гинеколожка и тя започва да слуша тоновете на бебето, след което ми казва: Стефи, не съм доволна от тоновете на бебето, искам да отидеш в болницата и да останеш там няколко дни, за да си под тяхно наблюдение. Цялата ми бременност беше окей. И изведнъж да ти го кажа това, честно казано, малко се шокирахме всички. И съответно си хванах целия куфор и на следващата сутрин приятелят ми ме заведе и ме приеха. Пуснаха да чуя тоновете на бебето. Настаниха ме в една стая. Става въпрос за държавната болница в Бургас, която между другото си изглеждаше много добре. Защо го казвам? Защото хората си мислят, че като отидат в държавната болница и там се едно влиза някаква болница на ужасте. Няма нищо такова, хора. Моля ви, стига се превземайте. Нищо такова. Държавната болница си беше много добре поддържана. Да, леглата ни бяха от най-новите. Бяха си по-старички, но все пак нищо им няма. Вие не отивате на хотел? Какво правих 3 дни в болницата? Лежах. Всеки ден ми слушаха тоновете на бебето по няколко пъти. Идваха на визитация, за да ми кажат, че съм окей. И дори те самите не знаеха какво правя там. Както и да е, няма значение.
Важното е, че всичко е било наред. И това, което не ми хареса, беше, че доха да ми слагат система. Аз попитах, нужно ли и за какво е тази система, при положение, че на мен ми няма нищо и се чувстваме добре заедно с бебка и тоновете са окей. И те ми казаха, ами, това е, ако не се лъжа, мисля, че беше нож па системата. И аз им казах, добре, но аз нямам никакви болки, се чувствам добре. Ами да, трябва да ти я сложим. Това нещо не ми хареса, защото естествено, те там ме записват 3 дена по клинична пътека. Нали, трябва да впишат какво са ми правили. Но както и да е, живи и здрави си излязахме от там. Аз с леко насенени ръце от боцканията, които се опитаха, когато се опитваха да ми слагат абоката. Когато влязах в 9-ти месец, аз се чувствах като в 7-ми. Имах супер много енергия. Когато трябваше да отида да ме прегледа моята гинеколожка, какво случва с бебка, аз си лежа, пускам и тонове да чуем бебка и тя ми казва, много е голямо бебето. Чертава се, че няма да има демек родова дейност. И всъщност позна. Родова дейност нямаше и до край. Но по-нататък ще разкажа какво се случи вече в болницата. Секцио или естествено. Хора, при мен никога не го е имал този въпрос. Как да родя, секцио или естествено? Винаги съм знаела, че искам естествено и че ще родя естествено. Нали, стига всичко да е наред с мене и с бебка. Виждам как повечето майки в днешно време започват да предпочитат секцио. Не говоря за тези, които трябва да родят секцио заради за да предпазят себе си или бебето. Говоря за тези, които просто избират секцио, защото така са решили. Нека всеки да роди така, както се чувства най-сигурно. Но въпреки това си подкрепям естественото раждане. Да, искаме се повече майки да раждат естествено, защото в това няма нищо страшно. Това е един напълно естествен процес. Ние сме създадени да го правим това. Ние сме родени за това. И така, последния път, когато отидах при моята гинеколожка, тя ми беше казала, ако до 20 декември не родиш, искам да отидеш в болница, да те приемат, за да те следят там и вече ако трябва, нали, да ми предизвикват раждане. 20 декември се падаше понеделник. Не знам колко ананаса хапнах преди 20-ти, но нямаше никакъв резултат от това. И естествено, 20-ти си отивам аз в болницата вече. Приемат ме, казвам, нали, за какво съм там. Всички явно вече се надяват, че аз ще родя. Някакво шесто чувство ми казваше, че аз ще се прибера отново вкъщи. И така и стана. Отивам на 20-ти, преглеждат ме в болницата, преглеждат ме водите, плацентата, всичко. Казват ми, че водите за сега са ми окей. Плацентата леко е започнала да устарява, но също е добре. Бебчето е добре. Няма никаква родова дейност. И в сряда ви очакваме отново. Това бяха думите им. Отивам вече в сряда, сутринта в 7, не помня, супер рано 6:30-7. Вече усещам, че наближава този ден, в който ще се видя бебка. Слагат ми система, първа индукция. От 8 до 12:30 аз нямах нито една контракция, нямах никакви болки. И всъщност този ден беше най-гадния, 22 декември. Махнаха системата и ме преместиха в стаята. Малко преди да спя, си бях поривала. По-късно минаха и на визитация. Там ми казаха, че ще ми направят още една индукция на следващия ден. Това между другото ме зарадва, защото там поне те изчакват. Изчакват те, а не бързат още след първия, още на същия ден да те отрежат. Сега, нека да бъдем откровенни и да си кажем, че каквото и да е в частните, поне повечето, не казвам всички, но повечето, за които съм чувала, е режат те. И за тях е най-добре. Те също държат на това, също държат на секциото. Те не държат на естественото. Докато тук, в тази държавна болница в Бургас, видях, че те държат на естественото. И сутринта, когато станах, в 9 часа ми сложиха системата, вече бях доста, не отказала, но вече
си мислех, че няма да се случат нещата, както искам да се родя естествено и... Но в 9 часа ми слагат система, втора индукция и в 9 и 10 започват адските болки. Между другото, аз се паднах при най-готиният лекар, доктор Кироваков. Той ме следеше през цялото време, докато бях в предродилна зала. Доктор Василева изроди малката и тя беше през цялото време до мен. Уникална жена на магарето. Там нещата се станаха бързичко, 2-3 напана. И на 23-ти в 12.40 се роди бебка 3854 см, жива и здрава. Това беше най-важното за мен, както и за всяка една мама. Първата реакция, когато се появи малката, в момента, в който я изкарват, ясно ли си я така да я видя? Първата ми реакция беше: айде, от кога те чакаме? И след това веднага си ми я сложиха върху мене. Стоях 3 часа в стаята. 3-4 дни, помня нещо такова, след което дойдоха с една инвалидна количка. Взеха ме багажи, бебето и айде всички в стаята. 3 дни бяхме в болницата, 3 дни малката беше неотлъчно до мене. Взимаха я само до съседната стая, където и аз присъствах, за да гледам как я къпят. И един път ми я взеха и за имунизация и не съм я взимали повече. Стояхме си двете, прекарахме си празниците в болницата. Исках да кажа, че със сигурност бих родила и втори път. Пак естествено, дай Боже. Отново бих родила в тази болница. Вълна съм от лекарите, всички бяха много готини. Искам да споделя набързо и за възстановяването. Възстановяването беше дълго. Беше дълго защо? Защото се наложиха да ме зашият отдолу по време на раждането. Това зашиване болеше много. Болеше даже повече от контракциите, от раждането и от всичко. Не би ме отказало да родя втори път, но честно казано, уж ми сложиха койка, а аз усещах абсолютно всичко. Цялото шиене. Когато се прибрах вкъщи, започнах да се пръскам с цикатридина спрей, за който доста сгреших. Всички ми казаха, майка ми в болницата ми казаха някои, че най-добре е да си правя бани с тетра. Аз реших, че няма да го правя това нещо и че ще по-бързичко, нали, с спрея. Пръскам се там, айде, готово. Еми, не. 2 седмици, докато накрая умната ми глава не реши да опитам и с тетрата да видя как ще. Тетрата ми помогна за точно няколко дни, няма и седмица. В момента, в който почна да си правя бани, малко по малко почваха да падат шевовете и супер бързо заздравя всичко. Защо изчаках до толкова, не знам. Втори път вече ще знам със сигурност, ако ми се наложи такова нещо, пък дано да не ми се и налага. До 40-тия ден се възстановява. Аз си ходих като едно патенце 40 дена. Първата седмица, след като ни изписаха, бях в... Сега няма да казвам депресия, защото има много тежки депресии, в които хората изпадат. Не знам дали точната дума е депресия, но е да кажем, че бях се влязла леко във филма, беше едно такова ново. Докато си паснем с бебка, хранене, къпане и каквото и да било, просто си иска време. Но да, всичко си минава. Тялото ми, честно казано, аз не очаквах толкова бързо. Ще оставя снимка да видите преди, по време на бременността и след. Сега не очаквайте някакъв мега плосък корем. Аз никога при живота си не съм имала плосък корем. До 40-я ден вече коремчето си се беше прибрало. Какво нещо е жената? Ние даваме живот. Нашите тела са 9 месеца дом за едно бебче. И нашето тяло може да издържи и може да направи толкова много неща. Благодарна съм му. Въпреки, че не съм била от много от тези, където съм
се хранила здравословно. И общо взето, да, това е моята история. Не знам дали не съм пропуснала нещо, защото 8 месеца не е малко. Знам, че все едно беше вчера, а всъщност толкова много неща съм забравила. И накрая остава най-хубавото, а именно бебчето. Наистина това е най-хубавото нещо в живота ми. Пожелавам на всяка една бъдеща мама да има една прекрасна бременност и едно прекрасно раждане. Да не се притеснявате. Това е най-естественото нещо, което може да ви се случи. Пожелавам ви да сте здрави, щастливи и ще се видим в следващото видео.